Изнесох колата по-настрани, за да не притеснява животните, ако случайно някой се завърти тази вечер, което се съмнявам, но нищо не се знае. Поне ще посвириме със свирката да им привлечем вниманието, по-бързо да намерят стървището и евентуално следващите дни вече да разчитаме на някакъв по-сериозен успех. Жалко, че времето се затопли и видимостта, която имахме, когато беше цялото поле в сняг, вече се загуби. На местата, на които липсва сняг, при вечер трудно може да се различи на по-далечна дистанция дали има движение на животно. А те като че ли това го знаят най-добре и се движат точно в тези участъци. Но затова е наслука. Късмет. Наслука. Може пък да имаме късмет тази вечер. И да се втосаме чакалото още с първото излизане. Много стари следи се виждат. Има движение на хищник. Така че да се надяваме, че ще оправдае нашето очакване това място. Ето, вижда се касетката от тук. Не знам камерата дали я улавя. Черната точка в бялото петно. Ако може да станат две черни точки тази вечер, ще е най-добре. Наложи се да измена мястото на първата позиция, която бях си харесал, за да имам видимост. Пряка видимост върху касетката, ще трябва да застана тук в тези дървета, което дървета силно казвам. Останките. Не знам дали чувате, чува се вой на чакали. Само че посоката е обратна в гърба ми.
перфектна видимост. Ако излезна прав, би трябвало да пристигне от отсрещните дървета хищник и да се спусне по склона и да тръгне надолу по долината. Това са им обичайните маршрути. Ако излезна прав, разбира се. Прекрасна видимост. Разстоянието от тук до касетката е може би по-малко от 100 метра. Не ни остава нищо друго, освен да чакаме. Пуснем малко зайчето да поплаче. Почва да става студено. Трябва да следим позицията зад нас, защото нищо чудно да дойде с гръб. Да оставим свирката за малко и да видим какво ще е положението на сука.